40 живописни картини на художника Веселин Николов можете да видите в Русенската художествена галерия. Поводът е неговата 50 годишнина. Авторът рисува от малък, практикувал е много професии, но винаги се връща към изобразителното изкуство. Казва, че там е сърцето му. С картините си майсторът на живописта иска да ни призове да се обърнем към светлото в себе си. Посланията са за светлина и доброта. Всеки да потърси доброто в себе си и да го извади навън. Да бъде по-добър, позитивен и в отношението си с хората, с семейството, с хората, колегите, с непознати. В творбите на Веселин Николов не случайно присъстват много библейски символи. Той рисува и икони, работил е и като реставратор. Като реставратор съм работил в Тутракан, в исторически музей. И доста от картините са свързани с този град. Картините му издават, че художникът е свързан най-силно с Русе. Можете да ги видите до 31 януари в галерията на улица Борисова, 39.